Здравейте на всички в третия епизод на Brawl Force. Искам да се извиня, че толкова давно не съм качвал клип на Brawl Force. Просто се ми забрах тази поредица. Не, че не ми хареса, просто си чудех и си казах, че ако седна да игра, просто взема да... Не знам, ако почна да мисля, лошо става. Така че днес има клип и днес при нас е нашия добър приятел Skywall. Skywall. И аз съм. Обичайно учим. Искрено се надявам пак да не съм натиснал старт. Що? Защото се почна от начало. Супер. Добре, майне! Майко! Ехо, Добре, това... Да. какво? Добре, тук паднах в една дупка с изроди. Сещам се за какво ми говориш. Кучето? Не. Са, много яко се прецаках. Аз съм Индиана Джонс и Лас Пала. Ти купи ли си я? Не. Да? Това беше брутално убиване. Лейн! Нормален не си. Чакай, ти си минал хеликоптера, нали? Дама го минах хеликоптера. Как? Аз съм минал и един такъв огромен танк. Какъв беше? Да. Ти как се запаметяваш скоро? Моля? Как се запаметяваш скоро? Какво да се запаметява? Резултата е бона. То ти го запаметява автоматично, просто не е стар, трябва да натиснеш континю. Как с това килово герой, ще се бия също такъв танк? Дори кошумите ми не могат да го оцелят. Майко! Терминатор! С терминатора ли си? Бях. Тък му да си пусна пара, в който го прави безсмъртен и... Това нещо му уби. Бягай, Робокоп! Убих танк. Моля, стигни го! Yes. Point. Jesus.
Още ли си там, Скрайбъл? Да, тук съм електрик бой, бомбон бой, да я те знам къде. Знаете, той е тук, защото да тествам звука на микрофон, защото понякога взе едно проблем, искам да си го изгледам. И искам да си сигурен, че няма да изгледам проблем на видео. Малко точно какво ме направи майко ракета! И минахме това ниво! Малко точно съм направил. Колко кило? Запълниха ми се тваря с килове. Много малко. Сте се въздържа от доставки. Човек, аз съм прав 3-4 на... Се! Поне в клиповете мога да те дразни, защото не мога ми направиш нищо. Все още мога да ухажвам майките. О. Не можеш. Нямаш смелост, нямаш мозък, нямаш... Много неща няма. Какво? 10. Колкото пъти съм те поглеждал, толкова пъти съм се сещал. Мали, този ли беше човек, където 50 години не може да ми смелост. Не съм те видял, ти да правиш много хубави клипове. Защото аз може би не снимам гейминг, Мале, тук буквално май ме снайперира. Съм малко трудно ще снимам с фрапс влогове. Това трябва да си някакъв пати пич. Добре, тук сте видели на видеото дали наистина ме снайперираха, но май... Бушет. Те си имат камион за защита, аз не мога да ги цепя, the fuck the logic. Ти няма пъш. Вие да водите? Това беше епик. Това на кодол са милион кучета с някой мятане една граната и всичкото отидат по дяволите. Добре, как умрях тук? Не знам. Мисля, не съм господ. Между другото, мална рекламка на Кристиан Танев. Което гледайте каквете неща води това. Какво за Кристиан Танев? Че най-як е... Абе, добре дошли в най-новия епизод, където ние с Крайбъл ще коментираме влогерите. Първо, име Той оклада. не е влогър! Така е, такова Кристиан Танев, той господа... Така е. Ако някой се смали да нарече Кристиан Танев, продажен ютубър, не знам какво ще му направя, че е много лошо. Ще пръднеш? Много ясно. И сега гледаш си какви коментари. Кристиан Танев ми строя, Кристиан Танев е букур, Кристиан Танев. Не мога да снимам клипове някакви кела, ти гледаш. След 2 часа. Днес имаше 900 умрели човека.
всичко се случи в една тъмна уличка. От кого заблуждавам той сутрин? Бай, аз как се кача там, бе? Не знам, че бе. Аз там просто трябва да позирам клипа, като намеря начин да се кача. Окей, няма нищо против. Успях. И така хора, ще се върнем след 10 години, когато най-после Елека. Новото ми име, за теб, които не са гледали първият епизод на Creativerse, е Game Boy. И да, силно и Crazy Hack, Game Boy, някой силно си каза, какви сте идиотски имена, където измисля и спре да сменя имената през 5 минути. Защото аз не мога да си измисля хубаво име, което да ползвам, така че за сега ме извинявате, но известно време сте така. Не съм сигурен, кое от имената най-много ми хареса, така че... Според мен Електрик Boy е най-якото от всички, които си измислят. Да не кажем какви са останалите. Скрайло, това не ми е никнейма, т.е. това ми е никнейма, да е, ама... Аз имам много никнеймове. Дори това не ми е името на канала. Между другото има един ютубър, който се казва Скрайло. Това не съм аз, е някакъв руснак. Дявола се запали. Минах бе това ниво. Бате, аз... Дявола се запали. Аз забравих, че ти цъкаш. Broforce за момент си помисля колко гълът. Исти простоти и то цъка Майнкрафт. Ето видео да. Между другото, начакате да продължа с ним Майнкрафт. Още играя, но... Просто... Как да го кажа, програмата, с която снимам... не ми позволява да правя... Патреон, бе. Ти трябва да чуеш някакъв Патреон. Не. Това нещо се е бъгнало. Какво става? Нямам представа, но не трябва си някакъв Патреон. Както ми се бъгна, къде ли се бъгна? Не знам. Това тук, бе. После ще гледам клипа и ще разберем. Да, че това сигурно не се търпи. Добре, да, господа, това свърши с този клип. Не исках да свърши точно така, но... Аз бях Game Boy. При мен беше Скрайло. Ако ви хареса този клип, може да ставите по един лайк, да коментирате, да се абонирате за ваши клипове. Също така може да гледате и другите клипове, които качвам. Може да посетите канала на Скрайло, който е Cookman25. Има линк в него в по-старите ми клипове и не виждам смисъл да качвам, да слагам и на този. До скоро!